Като чуваме днес за първи път тази песен, си казахме, че тя идва някъде от мястото на междата между Кюстендилски Шуплук и Пиринско, авторска песен за младото дарование, което излиза още в първите секунди на днешния ни жив ефир. Оросе Вие ни казва песента на Радостина Николова, младата народна певица, на която ще отредим много специално внимание в днешния жив ефир на От българско по-българско фолклорното предаване на Национална телевизия СКАТ. Здравейте и добре дошли при нас. Ярко Шопско за днес идва от Самоковско и още по-точно от село Алино, а най-точно от Народно читалище Васил Левски, 1937. Гостите ни пристигат от фолклорни формации, ръководени от читалищния секретар Момчил Чалъков. На него веднага казвам и заради всички вас, добре сте ни дошли, добра среща. Добре заварили. Добре дошла, ще кажа веднага и на нашата скъпа гостенка Радостина. Аз знам, че Момчил има още и какво да каже, ама той винаги е такъв кратък. Добра среща и толкова. Оттам нататък ще си говорим с песен, макар че монолога е готов. Има да си разказва винаги всичко. Естествено, да кажем, добре дошла и на Радостина сега, при Бойчето аз я нарекох, защото коренът ти е от Радомирското село при Бой. Аз не съм казала на Радостина, че на днешния ден в Прибой, преди 91 години, се е родил моят татко Асен, вечна му памет. Но за мен това е много важно. И сигурно е така за всички ценители на фолклора, които са получили като наследство обичта към народната песен от роден край. Такъв е и моя случай. Но Радостина е тук, защото тя е едно от младите дарования, което пее радомирската песен. Дипломирала се в Националното музикално училище Любомир Пипков в София. Поканихме я и защото в момента се обучава в Нов български университет. Там тя продължава да учи народната песен при именитата Нелка Петкова. Поканихме я и защото израсна в предаването през годините. Тя от време на време гостува с някоя от най-красивите песни на Радомирския ни край. Винаги ни радва с нея. Поканихме я и за това, че след малко ще ни изпее една от емблематичните песни на този край. Малко е да кажа колко ни е хубаво, че си тук, Радостина. Благодаря за поканата и за милото отношение, което получавам от оркестъра и от теб. Просто е, чувствам се като от дома си. Като начало май не ви давам възможност да изговорите всичко, което усещате. Искам се да имаме един много динамичен старт, защото програмата е толкова голяма, че не знам отново как ще се поберем в тези 2 часа и половина, но аз съм сигурна, че ще успеем. Сигурна съм и в доброто настроение, което ще ви съпътства. За него ще разберем, когато се чуем на пряката ни телефонна линия. Ще имаме възможност за това. Радостина, запей ни онази песен на голямата Радка Алексова, която носи душевността на нашия край. Все едно, че сме там в малкото селце Прибой, Радомирско. За щастие, съхранило се и до ден днешен. И аз знам, че младите хора ще се върнат и горе на по-високото, там където по поляната край Струма са се пели най-звучните песни, играли са се онези хора, които носят тръпката на българина по този край. Така ще бъде, сигурна съм, пейни. Запали се и Янина планина. Hey!
двамата момчиле сте едно много интересно и много добро съчетание. Отново събрахме Шуплук от Високото и Радомирските шопи от Берендетът. Колко хубаво го казах. А така, можем ли да ви окачествим? Да, да, разбира се. Твоите къде са? На Високото ли в Прибой или долу в ниската на част? На високата много част. Нагоре. И ние сме там. И ние сме там на най-високото. Почти Беренде. Е, не като Берендето на Славка Сакутова, която в момента ни гледа. Ама нека така се окачествим. Радомирци от Беренде, от Високото. От Високото с песен се гледа много добре. А сега да обърнем поглед към хората, които работят, за да бъде чудесен днешния жив ефир. Затова погледа ми отива към Дани, първи оператор, втория по редичката, Радо, Стефан и погледа ми попада на Влади Геннадиев. Момчета, на добър час, на добър час ще кажа и на Митко Аргиров, който е неизменно нашия тон режисьор. Много се радвам за което. А Венци Доцински пък е режисьора на пулт. И на вас вътре, затворените, да ви е лека работата. А ние ще ви отворим за хубавата музика, за хората, които ще играем сега, за музиката, която ще звучи. Всички сме в едно чудесно празнично настроение, нещо, което обикновено имаме в От българско по-българско. Като начало, двамата ни гости да разкажат накратко за себе си. На колко години сте, къде учихте, къде работите и къде пеете. Ясни ли са въпроси? Ясни са. Радост, че ти си. На 21 години съм от град София, както разбрахме, корени от село Прибой. Завърших Национално музикално училище Любомир Пипков, град София, с народно пеене при госпожа Нелка Петкова и доцент доктор Георги Петков. В момента отново уча народно пеене и втора специалност връзки с обществеността в Нов български университет, отново при госпожа Нелка Петкова и доцент Георги Петков. Тази година завършвам, последна година е. Друго какво мога да кажа, работя, но нещо коренно различно, което не е свързано с музиката, в магазин Carpet Max. Да? Да, прощавайте. Без реклами без на реклама, фирми, да. Надявам се няма да те виждаме за тезгяха тук и там. Така, друго какво мога да кажа, започнах да се занимавам в един проект в ансамбъл Чинари с ръководител и хореограф Асен Павлов, трио Българина. И на 28 ноември приканвам всички, които са любителите на фолклора, в зала 1 на НТК, на спектакълът Възрожденски разкази. С мое участие и на моите колежки Любомира Павлова и Деница Дончева. Още ще разказваш за себе си. Сега накратко, момчил. Ами аз съм на 31 години. Завършил съм Технически университет София Бакалавър и магистър Висш транспортен университет Тодор Каблешков. Но, както каза и Радост, аз не се занимавам с това, което съм учил и завършил. Занимавам се с далеч по-различни неща, едното от които е земеделието и другото е към читалището с фолклорната група. Тебе нали те помолих да ми говориш така на диалекта, характерен за твоя край? Епе, аз заговорих, ама сега ще почнем. Ете. Е така както така, се така. Говорим. Е, сега те вече. Ето, навлязахме веднага, безпогрешна тоналност. Чак оркестър Цветница може да ни завиди. Така че продължава и в нея, защото там е силата ни, там е красотата на езика, който ще чуем и в песните на скъпите гости. Групата за автентичен фолклор от Алино. Тя отдавна е видяна от нашите камери, за да я виждаме и чуваме и от раквата на скат. Сега, тя ни гостува на живо. Създадена към Народно читалище Васил Левски, 1937, с ръководител секретарят на читалището Момчил Челъков, групата участва активно и с появата си печели наградите на фестивали, събори, конкурси. Казват, че с песента си тези жени се подмладяват. И аз като ги видях днес, бях абсолютно убедена в това. 11 години ние се следим, гоним се по пътищата, заедно откриваме даже първи щъркири. В Поповене ги намерихме. И там сега ни гледат. И там има интересна фолклорна група. Ще я поздравяваме и ще я чакаме тук. Та така, по пътищата нагоре и Самоковско, кого ли не срещнахме? И в Райово ги чухме заедно, и в Маджере,
И още Бели Искър, в Ковачевци, няма да изброявам имената на всички селища, които в момента с интерес следят нашите скъпи гости, които пристигат от Алино. Алино е толкова често срещано име на селище. Непрекъснато говорим за него. Виждате тези жени в клипове, изработени от нашите екипи. Момчил стана централен герой. Пременил ми се Илия го разкрива в една светлина, която не знам дали е толкова завидна за него, особено когато пояса му се размота. Така ли беше така, точната дума? Всеки нали? Олнах размота се. А има много хумор по този повод, да. Но той пристяга, както виждате, дрехата си и се явява в един чудесен вид тук, завършен. Когато трябва да представи и читалището. Читалището на името на Васил Левски, което ръководи. Веднага ще ни запеят тези жени, скъпи гостенки. Радваме се, че сте тук заедно с някои от мъжете. Момчил в момента се изтегля, защото той ще се подреди до любимите си лели. Веднага ще ви кажа, липсват ни Бабалинка и Бабагюлка. Те сега ни гледат от Алино, ама другия път ще намерят сили да скочнат и да дойдат тук, защото сега ще звучи песента на именития дует Кремена Станчева, Василка Андонова. Една любима песен и за баба Линка, и за баба Гюлк. Поздрав за тях. Суноч, коне, не дойдош. Карайте камерата в действие сега, да ги видим отблизо. Така, както са се подредили в редичката, Петрунка е първата. Стефка е до нея. Цанка, Цвета, Зорка, Пенка, Илонка, Иванка и неизменно Момчил. Кой липсва в редицата? Пенка? Пенка ли липсва, момчиле?
Липсва ни наистина. Волева. В такива мигове си припомняме за тези, които са оставили себе си в народната песен. Благодарни сме им и ги почитаме. Липсват и тези две жени, чието имена споменах. Виждате ли ги? Това са нашите баба Линка и баба Гюлка. Само че аз тук им отидох на един рожден ден. Беше кръгла годишнина. На колко станаха тогава, момчиле? На 80. Така де. Беше много хубаво. И изведнъж с камерата на скат ние влязахме в дома и след това оставихме и снимката за спомен. Вълнуващо и много истинско, за да е трайно приятелството ни. Така и ще бъде. Няма да се връщаме към видеоматериалите, за да не губим време от тази свежа песен, която звучи. Те звучат като един. Как са успели да се съхранят? За това ще поговорим малко по-късно. Сега ми се иска заедно с тях да надникнем в изворното начало. В онази песен, която ги е запазила, за целта те се прегрупираха, видно за нашата камера. И ще чуем слънцето е на Затода. Ще върна момчил до себе си, защото искам камерата да го види отблизо, когато ни разказва за начина, по който работи, за да има тази чиста песен, за зареждащата сила и за положителната енергия, за непрекъснатата връзка между тези жени и когато пеят и когато работят. Как става? Ами, Галя, когато човек има желание, когато е закърмен с това нещо, е израснал, няма как да не се сработи, няма как да не намери начин да работи. Независимо от трудностите в живота, независимо от трудната и тежка работа, която извършваме, винаги се намира време. Това е нещото, което ни разтоварва, спомага, ни дава ни кураж да работим и занапред, дава ни сили и ни зарежда с енергия. Ти на колко години беше, когато ги завари тези жени, така оформена вече певческа група? Ами аз още от много малък ги знам, още от 10 годишен бях, когато дори и пред нас на улицата вечер се събираха и припяваха. На шега на майтап съседките с баба го правеха, а вече групата малко по-голям в читалището, когато започнах и аз да се включвам. Добре, ти си с инженерна професия. Да. Това, че обичаш фолклора, то е видно. Кое е с по-голяма притегателна сила инженерната работа? Или една такава сценична изява, когато можеш да представиш фолклора на своя край? По-скоро фолклора. Я ми кажи, ама честно, защо толкова те е страх от преценката на баба Линка? Ами не знам, тя винаги ме предупреждава. Внимавай, ослушвай се, да не се изложиш, да не... Какво ти каза за днес точно? А кажи го, с нейните думи. Я да те преслушам, я да видим, можеш ли да поеш, па да видиме по телевизията да се явяваш и тогава. И коя песен е за пятие? Павле Левентерген на Станчо Стоилов. Как, я малко?
Павле Левентерген, мамо, низ горите ходи, зелен здравец бере, мамо, и жълто и гличе, та си ви е росна китка, здравец и гличе. Добре, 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 хванахте ли тоналност? Значи, след малко го включваме с песен. Оркестъра е готов, ти не знам доколко си готова. Да отговаряш пък на всички изисквания на баба ти Линка. Не знам как ще стане песента, но това ще разберем малко по-късно. Сега, я да изпеем тази песен, която познаваме с гласа на Снежана Витанова, защото със съпроводна оркестър Цветница, групата, гостуваща от село Алино, ще запее сега «Мома вода налива». Едно много важно уточнение ще направим сега. Снежана Витанова, чиято песен току-що изпяхме, е от село Дрен, отвъд Диканите. Имам предвид Долна Диканя. Алинските жени Радостина крадат от нашия край, от Радомирско. Така ли е? Не мога да кажа. И как? Що си е Снежкина песен? То си точно от нашия край, да. От нашия край. Нека бъдем ревностни защитници на нашия край. Така е, трябва да си пазим нашата област, нашите песни, да намираме нови и нови. Да, да, ама нали разбираш, че за да я крадат от другите музикално-фолклорни области, значи ние сме им дали нещо много. Нашата е най-хубава. Нашата е най-хубава. Имаш ли спомен от детските години, кои бяха първите песни, които така звучаха около теб? О, първата песен, с която започнах да пея, не е от Шопската област. Лиляно Моме. Беше. Това беше първата песен, която запях цъфна от Свеке. Общо взето коренно различни песни. Ама защо? Които, не знам. Всичко започна, даже откакто се помня пея, 6 годишна, при първата ми учителка, която е била Гуна Иванова. От нея започнах и оттам македонската, пиринско, директно. Пиринска музика, да. И оттам нататък вече се ориентирах към моята област, когато дойде време да кандидатствам в музикалното училище в София, че Шопулка си е песните, които трябва да изпълнявам. Виж как спонтанно тръгнахме към първия учител, което е съвсем естествено. Да. Аз щях да те попитам, има ли някакъв македонец из рода ти, как така, цъфнало от Свеке Шарено. Ти при Бойчето. При Бойчето, да. Моята баба, Лека и Пръст, е пяла на времето.
Тя е от Радибош, което отново това е Грало, от Шопската област. С нея като малки постоянно сме си пяли. Оттам един мой близък приятел ме заведе при гоночето и оттам започна всичко. 6 годиша. Много малка. Имаш ли спомен от тези първи песни от баба ти от Радибош? Тя доста така сериозно ме тласкаше към Граловското, защото постоянно ми пееше граловски песни. Жалба пише Жал на България беше една от песните, които много харесваше. Наистина тежка песен, но ми показваше как да прави орнаментите, как да си захвана точно стиловото пеене, което се изисква за граловската песен. А сега, кои са любимите ти граловски певици? Павлина Горчева, Лиляна Галевска, Павел Сираков, като представител на мъжката част, Станчо Стоилов. Всички, общо взето, шопски певци са ми на сърце и изпълнявам техни песни. И накрая, като завършиш с песен на Славка Сакутова, си дойдем пак точно в нашия край, да, както си му е реда. Какво получаваш ти самата като млада народна певица от тези жени, дето слушаме в момент? Тези жени може много да дадат на нас, младото поколение. Много можем да научим от тях и песни, и начин на изпълнение, което трябва младите хора да отиват при повече такива представители от по-възрастното поколение, за да взимаме, да грабим от фолклора, да искаме още и още нови песни, нови неща, които да ги разработваме по наш начин, за да продължи да съществува фолклора. Защото ако не са те да ни дават тези песни, просто няма да стигнем до никъде. Едно пиленце, клюкарче, ни каже, че си била на събора в Прибой. Как те посрещнах? Да. Ами, имах покана от кмета на селото, за което му благодаря. Хората бяха наистина много така щастливи, че съм сред тях и че ги поздравих с новата ми песен. И така. А сега, имаш ли интерес към местната песен? Да изнамериш жените певици? Няма начин да не са останали живи на много години, които биха могли да ти изпеят песента. Да получиш от тях старата песен, да я разработиш. Да, аз имам огромно желание да... Аз съм ходила и да продължавам да хода при такива жени от селата около Прибой, дори в Прибой, за да взимам нови песни, които... Тоест не нови, а песни, които не са чувани, за да може да се разработят, да се направят в вариант, който да е достъпен дори и за младото поколение, за да почне да, наистина да се реализира и да се слуша все повече фолклорната музика в днешно време. Сега да те попитам като човек, който в момента се учи, да, какво е впечатлението ти? Търсят ли старата песен младите певци? Упражняват ли следователска дейност, за да бъде съхранена тази песен? Ами да. Младото поколение напоследък започна да слуша, наистина. Тоест, моето поколение започна да слуша тази музика. Дори аз мога наистина смело да кажа, че мои колеги от университета и дори от музикалното училище се правят се такива мероприятия, в които отиваме в дадено село, няма значение от коя е от областите, за да търсим нови и нови неща, да научаваме дори традиции, обреди и, разбира се, и песни, което е хубаво, защото научаваме много нови неща. И така трябва да бъде, защото трябва да се научим на всичко, което е свързано с фолклора, поне тези хора, които се занимаваме по-сериозно с него. Имам подготвен въпрос към момчил, ама ще му го задам след малко. Въпросът е, кога се пое песента, момчиле? Хайде първо да я чуем песента, след това да я коментираме. Отново сме в изборното начало, акапелно изпълнение на Дайте сито и ситна куприна. И дайте сито! Дайте сито и сито.
Още по време на изпълнение момчело се придвижи към нас, защото знае, че въпросът ще бъде поставен. И е много важно и вие да знаете точния отговор. Кога се пое песента, момчиле? Бабите вика, тая песен се пое на замесок. Сутрин, когато стават да месат обредните хлябове преди сватба, тогава запяват и тая песен. Дайте сито и сит на коприна, но ние не я изпълняваме цялата. Тя е интересна. Аз сега те изпращам с тази снимка към конкурса на сватбената обредност. И знам, че ние сме в Пещера Земенско, нали? Точно така. Там е Стоян Евтимов, големия организатор и наш приятел. На този фестивал получихте голяма награда. Хайде, кажи, как ви оцених? Ами, то навсякъде сме оценявани, но и там, включително, бяхме оценени на много високо ниво, освен като изпълнение на автентичните песни и на обичая, който представихме, елемент от алинска сватба, забраждание на невест. И сега ще ви видим къде пътувате и как се представяте, защото завидни са вашите успехи. Това е тази снимка от фестивала село Микрево. Община Струмяни. Въобще тази година успехите са много. Лауреати сме на фестивала Ботеви дни и нощи в град Калофер. Просто не мога да се сета, даже всички фестивали не мога да ги изборя, но навсякъде сме посрещани много така емоционално. Всички са много благоразположени, учудени как толкова възрастни жени успяват да съхранят, да пътуват въобще и да представят такива трудни песни. Знаеш ли, че точно в Калофер се роди идеята отново да дойдете да гостувате в живия ефир. И Весела Генчева, хореографа на детското танцово студио Хорце, беше толкова силно впечатлена от вашата изява. Тя не знаеше, че ние се следим отблизо през годините и знаем какво могат нашите жени и доколко те самите съхраняват фолклора на Алино. Тя беше първата, която скокна и каза, непременно трябва да се появят колкото се може по-рано. Е, разбира се, ние разказахме, че това ще бъде една от поредните изяви на алинските жени тук. И съм сигурна, че в момента с новата си поява, те пак ще впечатлят огромната зрителска аудитория. Ами всички тръпнаха в очакване, тръгвайки насам. Обаждаха се, питаха кога, от колко часа, какво да очакваме. Ето сега ще ви видим тук. Това е една много паметна снимка, да. Защото зад първата жена в групата веднага ще видите Кремена Станчева. Наша лична приятелка. Вечна и памет. От нея колко много песни взехте. И така ще ги запазите. Запя гадулката на Бисер Соколов много на време и точно. Бисер винаги усеща. Кога музиката ще подплати всичко изговорено за този край. А сега ще ви видим на друга естрада. При Барица сте, да. Вече. И тук завоювахте големи успехи. За вас се говори и в Северна България. Да. Това ли е яркия шуплук? Колко пъти съм питала, когато дойда чопите от високото, от Самоковско? И как се пази автентичното начало? Това ли е голямото творческо удовлетворение, да, което получават? Сигурно не е лека читалищната работа и да ги организираш, и да ги поведеш на дълъг път. Ами трудно се работи с хора по принцип. Трудно е въобще като цяло, трудно е да оцелееме в днешно време в читалищата, но когато човек има желание, мисля, че успява. Първото, което прави много силно впечатление, е това, че жените са много сплотени помежду си. Да. Те се усещат. И аз винаги съм си мислила, че тази спятост се получава тогава, когато има екип. Разбирателство. Има усещане за ближния. Точно така. Ето ги, отново тук. И тук сега ще ги видим. На 11-я национален събор на българското народно творчество. Копривщица. 50 годишни над... Там също бяхме на... много добре посрещнати, благоразположени, с доста голяма програма и отново с големи награди. Успех плакети. След успех. Да. Доволни сте от тази творческа, разбира, година, се, от това, което постигнахте? Да. Млади хора има ли сега в Алино? Почти няма.
Какво да направим? Ами не знам, аз винаги ги призовавам да се връщат към българското, към родното, защото трябва да съхраниме това, което имаме, това ценно богатство. В момента денят е ангажиран с работа в читалището и едновременно с това гледаш картофи. Засмях се аз. И всички са усмихнати, когато го казваме. Там, как вървят нещата? Ами аз и одеве казах и сега пак ще кажа, нали, когато човек има желание, намира начин и съчетава двете неща. И повече от две неща даже може да съчетае. Да ти пожелаем успех и да се върнем към жетварската. Някои сигурно ще ни упрекнат, ще кажете, стига с тия жетварски песни. Той де Коледа, ние продължаваме с жетварската, ама там е силата на големия шуплук. И жетварска ни иде по ние едновреме, казваше баба ми Симеонка от Прибой Радомирско. По ние едно време, ама чуйте как звучи, слънце се раде над Вело. Той прибягва преди края на песента, готов да се върне обратно тук, да си поговорим само, че аз сега имам въпроси към Радостина. Внимавай какво ще ми отговориш, защото след малко и зрителите ще отговорят на този въпрос. Радостина, кое отличава радомирската песен от шопската самоковска песен? Радомирската песен е с граловско тресене, граловска, докато самоковската е от шопук, шопско. И там има тресен. Шопска. Има, но има. Се различават граловското. Ама ти само готви за марковска песен и... сега. Добре. Да, всяка област и подобласт има различна специфика на тресене, на начин на изпяване, на всичко.
И затова те се различават. Затова Радомирската песен се различава от Самоковската. А, това вече е научен отговор. Момчиле, внимавай. Ще чуем и вас, зрителите, след малко. Ти, да, мислила ли си за това, дали ще изпълняваш песни от други музикално-фолклорни области или ще си пееш шопската? Ами аз съм изпълнявала и изпълнявам в музикалното училище в София. Почти всички области сме припявали. На мен лично, освен шопската, много ми е на сърце родопско и македонско, разбира се. Родопските силните песни, македонските танцувалните, които цяла публика, всичката публика на фолклора ги знае, но... Учителката Нелка Петкова е северничка. Да, към и северничко нещо. Пяли. И северничко също. Да. Всичко. Дали да не те накарам след малко импровизирано да ни запееш и северняшко? Е, не. Е. Чак такъв стрес в жив ефир, макар че не те намирам стресирана, ни най-малко. Рутината вече е на лице. Ти ще останеш ли в България? Да. Твърдо го заявявам и това решение съм си го взела отдавна. Искам да си се занимавам с музика, да продължавам да се развивам, да си завърша обучението и да се отдам на музиката. Пък каквото е писано, това ще стане. Оставям тук в България. Имаш надеждата, че можеш да се издържиш с песен? Ами да. Браво. Надявам се. В тези тежки времена, които са настанали, силно се надявам да бъде така. Обещаната Марковска. А след малко ще се чуем на пряката телефонна линия за вашите отзиви, за похвали и оплаквания, както намерите за добре. Какво ви харесва, какво не ви... Набирайте ни, за да чуете и вие, пък и ние, тук. Най-интересните отговори на поставени вече въпроси. Можете да поставяте спокойно и въпроси към скъпото ни гостенче, едно младо дарование, което откриваме в лицето на Радостина Николова. А тя ще ни изпее сега песен класика «Три години време». Слушайте. Thank you.
Сега сте вие на пряката ни телефонна линия. Вас чакаме. Нека се чуем. Избрахме един момент, в който поемате въздух след такова изпълнение. Много ви моля, ако обичате. Намалявайте силата на звука от телевизора, преди да ни наберете още. Здравейте, казвам на първия зрител. Здравейте. Здравейте. Радвам се и от сърце. Спомням си за четиригласното славянско пеене. Ето го тук. Имах един байколю. Когато те пееха, той плачеше. Защо бе, байколю? Тук има труден труд. Винаги тъга и винаги радост. Поклон, да Бог поклон през тези създатели на такива песни. Павел Сираков, негова песен звуча току-що. Вечна му памет. Благодаря ви за това, че ни се обаждате. Северняк е на телефона, нали не бъркам гласа. Дългогодишен хореограф. Права ли съм? Линията прекъсна обаче. Иска ми се да има повече сълзи от радост. Разбирам доколко сте развълнувани. Следващия зрител. Здравейте. Вълнението е и при нас тук в студиото. Здравейте. Добър вечер, Галя. Добра да е. Обаждам се от село Пещера, Пернишко. Ние те споменахме преди малко. Да, споменахте ми. Аз тук гледам и заедно с вас, с момчил, по-точно се вълнувам. Защото го виждам, че момчил е малко притеснен в предаването. Е, ти пък не го издавай. Нетипично за него, но все пак е жив ефир. Разбирам и аз съм бил така. А тук да... Много ми е трудно да хваля, защото ние сме приятели с момчил и ако седна сега тук да го хваля неговата група, ще кажат хората, гледат, тие са приятели и се хвалят един друг. Но наистина е така. Песента на Алино е няма аналог в цяло Самоковско. Аз познавам доста добре самоковските групи. Приятели са ми повечето... Почти всички самоковски фолклорни групи са ми приятели, но песента на Алино е специфична и не се пее никъде другаде. И това е красотата на нея. Казвам го наистина с цялото си сърце и душа. Поздравявам тези жени, които ги познавам абсолютно всичките, как изпълняват прекрасно тези песни. А да направя съпоставка между самоковското и радомирското, малко се затруднявам, защото, честно казано, аз в Самоковско не съм чул сватовски песни. Не знам, може да греша, но не съм чул някой да изпълнява, може момчил да ме поправи, сватовска песен, Крали Марковска, която Радостина преди малко изпя. Не знам дали е така, но тук при нас в Пернишко, в Радомирско, в Брезнишко, специфичното е тези Крали Марковски сватовски песни, така че може би там да е разликата, но пък в Самоковско е много добре запазен двугласа. Докато сега в Пернишко на много малко места в момента се изпълнява този двуглас. Това е красивото на Самоковско, че е запазен в старинния си вид двугласа и трябва да го запазят и на момчил е задача това да го съхрани за в бъдеще този двуглас алински и неповторим. Не се смей, момчиле, така трябва да е. Стояне, има го, току-що отговаря той под сурдинка, както се казва, има го и ще се проявят отново. На поредния фестивал на сватовската обредност там при вас аз в Пещера. Аз очаквам, а също очаквам и Радостина, тя не е била на нашия фестивал в Пещера. Я очаквам и тя да дойде до година живот и здраве. Благодаря. Той е специално насочен към тази тематика на сватовската песен. Така че поздравявам и Радостина, въпреки че ние лично не се познавам, аз съм...
Много пъти я гледам и я слушам по телевизията и тя ми е една от любимите млади народни певици Шопски. И пък пещера Прибой не е много далече, така че имаме общи интереси. Благодаря. Аз много се радвам за това телефонно обаждане на Стоян Евтимов. Надявам се, че Народно читалище Крюгер Николов винаги ще бъде толкова деен организатор. Това е едно читалище, което съхранява фолклора. Очакваме ви при нас. Стояне, и да ти кажа, понеже в момента ме чуваш ти, ако знаеш колко ми е трудно да водя такова предаване, когато до мен е седнал един от най-добрите ми приятели момчил и аз няма как да го скрия от зрителите. Ние сме готови между думите, които изговаряме, да хванем и втория и третия план и да си изплачем и болката и да си изговорим и радостите. Много трудно се работи, а настроението ни е толкова хубаво, че трети пореден зрител. Да чуем сега. Здравейте! Здравейте! Кой е на пряката телефонна линия? Кой ще коментира сега Шуплука на Самоковско и Радомирската песен, която звучи толкова ярко в днешния ефир? Да побързаме. Очакваме вас и да не ми се сърдите, че не ви включваме. Здравейте! Добър вечер, Галя! Ето, Николинка е това. Нашите редовни зрители ни атакуват. Вярно е. Здравейте, Силистра! Малко трудничко се свързах. Става преплитане веднага. Може? Става преплитане на линиите. Да. Много съжаляващи. Поздрави от майка ни. Много се радвам, че фолклора отново се възражда, защото имаше един период, когато беше затихнал и човек се притесняваше дали ще се възроди, но това ни поддържа като българи и това означава, че България ще победи, ще остане. Благодаря за тези хубави думи, Николинка. Мога да ви кажа, че това е нашата голяма гордост. На фона на всичко, което се случва, фолклорът е силата на българите и за щастие всички ние, които работим тук от българско по-българско, фолклорното предаване на Национална телевизия СКАТ, се занимаваме точно с това. А ако можем да защитим фолклора, така както го представяме, за нас това ще бъде наистина най-голямата чест, която получаваме на земния си свят. Сега, преустановяваме телефонните включвания. Надявам се да остане време малко по-късно да се чуем. А за всички, които успяха и за онези, които не успяха да се свържат с нас. До момента звучи поредната песен в изпълнение на скъпата ни гостенка Радостина Николова. Отиваме към емблематична песен пак за нашия край. Познавате с гласа на Станчо Стоилов. Прочу се Яна от Белица. Ma vas toj kakako pusti.
че ли ти искаше да отговориш на Стояне, сега е момента да го направиш. Е, Галя, че му отговорим, защо и при нас има мало сватовски песни, изпълнявани и от жени, ама и от мъже. Много специфични песни. Една от песните, която продължава да поддържа нашата баба Гюлка, която си я знаем, е Роди Макя 9 мили сина. Отделно Седнал Маркос, Макя да вечера и ред други, да не ги изброявам. Имало е, но вече са позатихнали. Искаш ли сега да ти издам? Какво ми каза преди малко, като чу гайдата на Венци, а? Е, като го чуем, Венци, ема сватбарско засвири и ми се прижените тука. Той Венци има да си изкаже по въпроса, ама нека го направи с гайдата. Да. А сега аз да кажа и на тебе, и на Стоян, че през новата година, дето се е задала, и двамата ще бъдете оженени. Натам вървят неща. Епа, живи и здрави. Е така. Достоен отговор и до тука. Продължаваме с картофите и песента. Аз ви казвам, време е за раклата на скат. Нека я отворим. За Шуплука ще пее Северо-запада. Отдавна не сме чували в предаването песента на Любен Захариев Зоро Лезоро. Е, сега е момента, за да отправим с тази песен поздрав към една малка рожденничка. На една годинка стана на 13 октомври Славея Иванова Танева от квартал Орландовци на София. Честито от нас и от баба Галунка и дядо Тошо Димитрови от село Заселе, махала селището, община Своге. Сърдечни поздрави от мама Дани и татко Иван. А, да не забравя, в Заселе сега ни гледа баба Божурка. Божурка Сайчева се казва тя. Това е майката на Любо. Но дълга история, да не я разказвам с подробности. Важното е, че с баба Божурка все си се гледаме през телевизора и много се обичаме, пак задочно. Тя е нашия редовен зрител и ние пожелаваме още дълги-дълги години да се гледаме така, да се виждаме с добро настроение и с много здраве. В Царацово, община Марица, област Пловдив, Тотка, лична певица. Аз за нея заговорих в Рими, сигурно защото много я обичам. Та Тотка, личната певица от ансамбъл Дикани, отбелязва кръглата си годишнина. До нея съпругът и Велко, дъщерите, Насето, Марина, аз съм сигурна и всички, които я обичат, там ще бъде и Радослав Иванов. Той вече стяга всички от ансамбъл Дикани на път към нас. Те се подготвят за голямата новогодишна програма, знам аз. Но сега, нека вдигнат всички на здравица за Тотка, за нейната кръгла годишнина. От нас естествено пожелание за много здраве и добро и празнични поводи за срещи. Ще ви развълнуваме с тази песен. А вие, приятели, не се натъжавайте, защото около вас са децата, сплутената челят, с едни усмихнати щастливи лица. Зоро ле зоро за вас! Пришли студено, мне легла при.
Чакай на микрофона, че имам да те питам. Пък искам всички да чуят твоя отговор. Нали, разбирате, че пак отидохме в Радомирско с шопите от Самоковско. Една много обичана песен. Славка Сакутова ни я пее и така хубаво ни я пя в една новогодишна нощ, че на мен ми се прииска да правя новата новогодишна програма, в която сигурно и Момчил трябва да участва и Радостина. Разбира се. Какво е рекал Господ? Само, че песента Иванка, една от най-тачените певици в региона, ни носи и сега я питам. От кога пее и какво й носи тази песен? От малка пее. Е, колко малка? Еми, като ученичка. Това значи преди горе-долу колко години? И некъде основно. 50 години. Да. 50-тина години, ми не е много. Тажи. Толкова. Да. Кога беше най-силна в песента? Винаги. Някой подсказва оттам. Какво да отговориш? Да, пеем с мъжа ми в оркестър. Ти пък сега се издаде, че това е мъжът. Така да. Щях да питам, защо двамата имате едно фамилно име, ти мъжа ми. Добре, да. И какво вика мъжа ти? Еми да кажем, че песента ми е най-силна с оркестъра, като пеем. Да. Кой беше тогавашния оркестър? Еми, Самоков. Всичко е Самоков. Да. Така е. Така е и в ефира. Самоков, ама и прибой Радомирско. Молим ти се, викат по нашия край и по твоя край. Епа. Добре, мъжа, като се обажда, мога ли да го поканя пред микрофона сега да излезе пък той и да ни изпее пак една такава песен с Славкина мелодия. Здравей, Славе, много те споменаваме днес. Сигурно е дошло ред да ни дойдеш на гости. Обаче, текстът е алински. Чуйте, Невено, невесто. Чека песен да допоем, песен да допоем, ород да доиграем. Като ви гледах от тук, знаеш ли какво си мислех, Ники?
че пък сега е момента, за кой ли път търся точния момент в днешния жив ефир, да отправим поздрав към твоите възпитаници. Ести Денс, аз ти танцуваме. Така се казва формацията, която вече заема огромни размери. Там Ники е в лидерската позиция, играят хоро от София до Перник и обратно. Включват се и други български селища. Та формацията навършва 2 години от създаването си. Поздравления! Веднага до Ники застава и Пеши, защото двамата придвижват много успешно този вид дейност. И аз знам, че отново ще се видим и пред камерите на телевизия СКАТ. Част от формация Българско, така представена ви, е и в Ести Денс, за да бъдем заедно и непрекъснато с българското хоро. Как хубаво са се подредили. Вижте ги отблизо, момчета. Това са нашите танцори. Ще ги видите на Деня на народните будители, 1 ноември. В Дом на културата Искър. София ще бъдем, начален час 18:00. Димитър Аргиров, синът на Илия Аргиров, ще изпее любимите песни на македонския ни край. Песните, които неговия баща му остави. Голямото наследство и по повод 85-та годишнина на Илия Аргиров. А всички тези песни ще бъдат отигравани от танцова формация Българско. Соня Чакърова пък ще запее в дует с Митко Аргиров. Очаква ви една много приятна среща с българския фолклор от македонския ни край. Началото 18:00, 1 ноември, Денят на народните будители. На добър час пожелавам на вас и поглеждам към микрофона. Няма да те питам сега за нищо. Ти, който си застанал толкова убедително пред микрофона, в живия ефир на От българско по-българско, Георги Биков, ще питам жена ти, но тя ще ми отговори с песен. А после ще те извикам за още песен. Я, Ване, ела сега и ни запей онази песен, която знаем, че е на Павлина Горчева, ама колко се опитват да я пеят, доколко ще бъде успешно изпълнението на Иванка Бикова в Църни очице, девойко, ще разберем сега. Се казва, нямам думи, нека само песента остане. Обаче, аз поглеждам към подбраните заглавия на песни. Чуждица е, колаша ма е точна. От заглавия на песните, ветрове веят, невено невесто, сега Иванка отговори с Църни очице девойкю,
А поредния отговор в този диалог ще дойде от съпруга й, Георги Биков, който ще запее Семаят музика. Как съм ви подредила двамата, е сега и пред микрофона Иван Киеладо Георги. Така съм ви подредила, че след малко Момчил ще ви довърши. Исках да кажа, с песен и песента е Павле Левентерген. Ти да се готвиш, песен на Станчо Стоилов. Внимай как ще я изпълниш. Двамата, погледнете в камерите. Вие харесвате ли си? Да. Ми хареса, сме се още от 68-ма година. Още от тогава. 68-ма, чай, че не мога да ги сметна. Колко години са заедно? 68 години. Много бе хора. Обичате ли се? Ние сме малко. Обичаме се. 70 години. Обичате ли се, питам? Щом сме заедно, се обичаме. Може ли? Разбира се. А това, че сте заедно, не значи, че се обичате. Ти сега не дай така. Вижте, ние пеем от 68 година, от как сме се оженили. Аз съм и музикант, и в момента на обяд бяхме в Поповяне, свирихме на празника на картофа зивата. Киселата баница, зива. Ма защо ви вземате на вас картофите в Поповяне? И там садат. Бяхме там и оттам дойдохме тук. Как беше баницата? Чудесно. Тая баница, кой е направи, че това е зелник? Това е... Ние до сега не сме го видели това. Баба Петрунко, най-хубавата жена. А, да. Зелнико изобретение на нея. Моля ви, погледнете за мене. Леля, айде кака. Петрунка е най-красива измежду всички. И е толкова щастлива и днес го оцени хубостта. И аз си я следя 11 години, тя не остарява, а се подмладява. А и много добър човек. Точно така. И гледа ли е добре дома, вика, и зелника ѝ е най-хубав. Това кой го направи сега? Баба Пенка, до нея, от десно. Пенка.
И тя хубавица. А тая кошница. Момчил? Ей, какви скрити заложби. Той е най-личен. Той е инженер, не само че пее, не само гледа картофи, ми е умесил. Той е стоян от пещера, такъв и той меси, нали знаеш? И сигурно сега ни гледа и продължава да ни се радва. И че ни критикува. Умесиш... Е, това е задължително. Да се върнем към вас, кажи. Да, искам да поздравим... Кого? Село Поповяне, аз съм родена там. А? Всички жители на село Поповяне. Да? Алино също. Децата ми, Любка и Румен Иванови, Петър и Виктория, внуците, Михаил и Гого, който си има малка дъщеричка, правнучка ни е, на един месец. Ваня също ни е внучка и нея искаме Бикова, искаме да поздравим и нея. И ти живи и здрави да са всички. Добре. Всичко това, което си изговорихме, така доброто чувство за хумор, то ясно. Личи, че се обичате сега вече. Говоря съвсем сериозно и дай Боже пред вас години да има на много, много голяма обич. Пожелаваме ви го, пожелаваме и здравето. Ние си имаме още от началото. Аз го харесах по това, че пее и свири и аз съм музикално пеен и затова го харесах. Е, сега всичко ще си кажа. Да, не искам да заговоря сериозно. Ема сериозно. Добре, и какво? Да, и 4 месеца имахме дружба и служенихме. И после? И заживяхме. Весело. И по сватби, по изпращане на войници сме ходили. Много, на много сватби. Ти на какво свириш го? На акордеон. А, на акордеон. Е, къде ти е акордеона, може? Акордеона сега не е тук. Давам ти възможност да кажеш ми. Тук сега са музикантите от оркестър, Светница. Е, да. Е, така. Те са професионалисти, аз съм самук. Самук. Другия път ще си разкажете още много неща, защото усещам как отвътре ви напъва да говорите. И Момчил... А, Момчил чака за песен. Много ви моля да не го мъчим. На добър час, за видно чувство, за хумор. Дано винаги го носите. То е толкова необходимо на всички ни. Благодарим ви за песента. Все така да ни пеете. Отиваме към песента на Момчил Чалъков. Още по-точно на Станчо Стоилов, има легенда за шуплука Павле Левентерген. Сивие роста, китка, здраве, цикличе.
дяволица. Момчиле, доволен ли си? Добре да. Ли пя? Да. Ще видиме до вечера баба какво ще каже. Вие се смеете, ама случай е много тежък. Ако бабалинка не ни одобри... Лошо. И за тебе лошо, и за мен да, лошо. Да, ще рече Галя, защо те пуща? Е, а аз какво да река? Е, не знам ти, че се отговараш пред нея. Бабалинке, коя камера да те видя и аз не знам. Виждам те... Така как изглеждаш, слабичка, мъничка, много работлива, с една такава блага усмивка. Много те моля да си доволна от Момчил, че скоро пак има гостуване тук да се представи на ниво. А сега сигурно ще трябва да ни каже за бъдещите планове и къде и как ще се включите с баба Гюлка. Къде отивате? Ами, предстоят ни фестивала в Микрево сега, като най-близък, и коледните тържества в, на територията на община Самоков, защото с всички колеги имаме практика да си помагаме. И когато организират тържества, и особено сега около Коледа, ние сме гости в почти всяко читалище на територията на община Самоков. Така ми се иска да погледна към някои от писата ви. Няма да мога да прочета всички. А ако пък и Биско дойде тук и ми подложи музика... Тя, неговата гадулка, има особена чувственост и аз се надявам, че той ще ме чуе сега и ще се върне на изходна позиция. Обичам музикантите да са около нас, да ги усещаме и има защо. Я извикайте Биско, докато аз поглеждам към това писмо, в което четем. Пише ви баба Донка Пеева, пенсионерка на 79 години от село Планиново, община Тополовград. Възхитена съм от предаването ви на 8 октомври с участието на тия прекрасни деца. А, Бисе, тя е от Тополовградско. Планиново е селото. Донка Пеева, наша е редовна зрителка. Затова те потърсих. Ще я намериш ли в музика? И това ще бъде подаръка за нея. Това предаване на 8 октомври с участието на тия прекрасни деца. Станците, които изпълняваха с красивите носи. Въпреки ежедневните проблеми, радвах им се от сърце. Трудовата ми дейност премина между децата. Бивша учителка съм. Всички изяви на малки и на по-големи деца ме радват и вълнуват, независимо в каква област са, защото те са нашето бъдеще. Те прославят и ще продължат да прославят България по света. Хвала и на тяхната ръководителка Веси Генчева. Хвала и на Митко Аргиров, който е поел пътя на своя баща като народен певец. Галя, моите внуци вече пораснаха и поеха по своя път, но вече имам един прекрасен правнук и две прекрасни правнучки. Най-малката е Моника Даниелова Тенева. От град Стара Загора, която на 18 октомври ще има рожден ден и ще навърши 3 годинки. Вече ходи на детска градина и пее песнички. Чрез вашето предаване желая да й честитя рождения ден и да й пожелая много здраве, радост, весели игри и щастливо детство. Мони, много те обичам. На мама Силвия и тати Даниел много здраве и семейно щастие, на целия екип на предаването здраве и творчески успехи. Поздрав баба и прабаба Донка Пеева, село Планиново, Тополовградско. Сега, Бисе, внимавай, трудна задача за теб. Много обичам така да ги изненадвам. Поздрава е от Анка Томова Маркова. Ракитово, област Пазарджик. Ако обаче бях донесла носията, която получих, за да я покажа окото на камерата, Биско веднага щеше да се сети какво да засвири. И той, вижте колко е затруднен. Наистина не сме се наговарили изобщо. Там, в Чепинското корито, са събрани в Дорково, в Костандово, в Ракитово. Има много македонски преселници.
чета писмото. С най-голяма радост и удоволствие ви пишем от клуба на пенсионера, град Ракитово. И по-точно от фолклорна група Горски здравец, ръководител Никола Янев. Чоли! Чоли е нашия голям приятел. Прекланяме се пред вашето национално фолклорно предаване по телевизия СКАТ, което предаване имахме честта два пъти да посетим и ние. С което предаване вие представяте изворния фолклор на българската традиционна култура. Типичните български носи, обичаи, традиции, тяхното съхранение и предаване от поколение на поколение за запазване на това неоценимо богатство. Българският традиционен фолклор. Изпращаме ви един подарък от българска носия, специално направена от Анка Маркова. Малък подарък. Лично за вас, която е ваша голяма почитателка, пожелаваме ви още дълги години да работите в тази насока и радвате всички ваши почитатели. Живи, здрави, винаги усмихнати, така ще бъде, обещаваме. Както умело го правите, поздрави на целия колектив, ще се радваме. А ако отново получим покана да ви посетим, имате поканата, тя е непрекъснато и за вас. Анка Томова Маркова. Ани нарочно крие тази носия за сега. Това пък ще бъде голямата изненада. Може би в новогодишната нощ, не знам. Благодарим за този ценен дар. Благодаря на тебе, Бисе. За теб нямаше отдих в днешното свирене, затова пък ни усети безпогрешно. И хората те разбраха. Ние поглеждаме към вас, нашите приятели, които ще чуем отново на пряката телефонна линия. След всичко, което си казахме и показахме до момента, имате право на включване в рамките на 4 до 5 минути, за да продължим отново с нашите изпълнения. Още веднъж благодарности към талантливия ни музикант Гадуларя Бисер Соколов. Вие сте на пряката телефонна линия, телефоните вече са изписани. И аз знам колко хора в момента ни звънят и с конкретни въпроси към нашите гости. Здравейте, казвам. Здравейте, кой е поредният зрител? Здравейте, Галя. Откъде ни се обажда? Анка Желева от Росен се обажда. Росен? Да. Добруджа. Добруджа. Ние чакаме Красен вече, съседното на вас село Ани. Да. Слушам ви. Слушам, добруджанци. Искам да изкажа най-сърдечна благодарност за хубавото предаване. Да поздравя, миналия път не можах да се свържа с вас, Весела Генчева, която сме много близки приятелки вече. Чувстваме като най-близката си приятелка. Тя ми помоли за нещо, аз се помъчих да й помогна. Надявам се, за си става въпрос от Румъния, както и да е. Ние си говорихме, оговорихме си, дано да има Дано да е получила това, което искаше. Радвам се, че сте живи и здрави. Поздравявам състава. Така да вие създавате контактите с нашите румънски приятели. Ще участваме и в организираните от тях фестивали. Вие сте там на Междата в село Росен. Това е Анка, да, която седя до мен, да, през тези 2 часа и половина жив ефир. Как са нашите, да, приятели в Росен? Да. Благодаря, живи и здрави са. Това да чуваме всеки път. Да, да. И се готвим за новите новогодишните празници с богата фолклорна програма. Да ни е весело, да ни е хубаво. Радвам се, още веднъж казвам, че от сърце се радвам. Благодаря. Че такава лъчезарност от телевизорите, че ни гостувате всяка събота в нашите домове. И винаги ни обогатявате с българщината, с нашия прекрасен, хубав, нашите традиции, нашия фолклор. Незаменимо, не мога да се изкажа какво богатство има българския народ. Трябва да го пазим, да го съхраняваме и да го предаваме. С това трябва да сме горди. Благодарение на вас, на такива хора като вас, Галя. Бъдете живи и здрави и за целия оркестър поздравявам от сърце. Живи и здрави!
Благодаря ти, Анке. Лицето на читалището в село Росен, което е на земята на Йордан Йовков. А точно от Красен пък предстои гостуване на изявени фолклористи. Очакваме с огромен интерес доброжанци от Красен и ги поздравяваме за активната работа. А в новогодишната програма Добруджа ще заеме достойното си място. И този път ще пристигнат и други наши приятели. Айдемир се готви толкова усилено за новогодишната програма. Благовеста, Георги Спасов са на бойна нога, както се казва в такива случаи. Здравейте, казвам на поредния зрител сега. Здравейте! Здравейте! Откъде? Искам да поздравя участниците в предаването. Откъде ни се обаждате вие? От Ковачевци, Самоковско. Ягодинка. Да. Ягодинка Войчева. Познахме. Ягодинка, не сме се чували отдавна. Ягодинка Войчева, най-сърдечни поздрави на всички, на целия екип, на Момчил. Ако ми позволите, ще кажа една оценка. Да. На момичето Радостина 10. На танцьорите 20. А на нашите изпълнители от село Алино, 30. Бървър, техния ръководител Момчил, да доживеят до 100-те и да играят така, както играха тази вечер. Поздравление за целия екип, който предава това предаване. Цяла вечер стоях без да включа първа, втора, без да гледам шоута. По-големо шоу, по-добро, по-вълнуващо от това предаване няма. С болка се прекланям пред всички вас. Благодаря. И Ягодинке, толкова се радвам. В момента аплодисментите са за теб. И да поясня за нашите зрители. Ягодинка в близкото минало и в продължение на години беше кмет на Ковачевци и се постара да направи достатъчно много за това българско селище. Не знае каква е в момента ситуацията там. Нямам поглед. Тежка, казва Момчил, сигурно, но на Ягодинка ще пожелая здравето, дълголетието и то творческо дълголетие, защото тя ще продължи борбата за добруването на хората там. Аз се надявам, че ще успее. И още един последен зрител. Последен? Край? Край? Шоуто продължава след малко. Кой сте вие? Здравейте! Добър вечер! Добре, да е. Мила водеща, привет. Без Стойка Станоева ние не можем. Гага, най-напред поздравявам всички вас от чудесното, от българско, по-българско, най-българско. Музикантите, танцьорите и операторите, живи и здрави да бъдете, много да ви има. За радост на всички, които ви обичат. Следващия поздрав за чудесните гости, група за автентичен фолклор село Алинов, Самоковско и личните певици, Радостинка Николова, Момчил Чалъков, ръководител и един личен певец на Алино, не можах да му видя името. Живи и здрави да са, желая им букет от здраве, добри и спокойни дни, много да пеят, дълго да живеят и се да младеят и много участие по фестивалите, че без фолклора България загива. С едно техно изпълнение, ако може да поздравят Василка Джоргова от Бели Искър Самоковско с семейството на сина и Наско и внуците от дъщерята с пожелание за добро здраве, всичко най-хубаво. Галя, благодаря, че ми слушахте и на вас всичко хубаво ви желая. И ние не гледаме в събота вечер, не гледаме друга програма, освен твоята. Който обича фолклора, не ви изтървава. Живи и здрави да бъдете. Благодаря. Браво на Стойка. Отново гръмки аплодисменти в студиото. Нека поясня за нашите зрители. Стойка Станоева се явява нещо като координатор на фолклорните изяви. Не знам по какъв начин тя успява да следи всички фолклорни форуми, но подава много точни, своевременни информации за това кое, къде и как се случва. Да. Затова благодаря за телефонното обаждане. Е, няма да имаме повече обаждания, за да можем да изслушаме и изгледаме цялата програма, която продължава и е в пълен ход напред, но преди това. И заради всички, които отпразнуваха толкова празници, нека отворим раквата на скат,
за една от най-красивите и най-прочувствени песни. Ще го направим сега. Македонска песен ни е нужна и ще я намерим в раквата на скат. Искаме се тази песен да звучи като един сърдечен поздрав за Цвети, рожденничката. През тези дни тя отбеляза поредния си рожден ден. Детето на Валю Янков, нашето дете. Жива, здрава, много-много щастлива, много успешна в учението и труда. И много любов ще пожелая аз на Цвети. А Руми Филкова ще и пее сега. И Тодорове, Бела Радо, и като жанеш на думове, и Тодорове, Бела Радо, и като жанеш на думове, Тодоро Лебела Радо беше песента, която току-що излезе от извора на Алино. А сега извикайте музикантите от оркестър Цветница ми, ето ги. И те веднага готови, за да направят отсвира на поредна песен. Пак емблематично заглавие. Съдила Яна! Bye.
Крадци! Крадци около момчил Челъков. Това не е съдила Яна. Това е... Това е другата. Това е Ветрове веят. На Славка Сакутова. Познах, нали? Може и да. Много точно го казах. Но как па го изпяха. И аз сега отново да навлязат в извора. В онези чисти води, които ни носят акапелната песен на Алино. Слушайте и вие, приятели, пило Яне с нощна вода. И пило Яне с нощна вода, Яне, ели беле море. И пило Яне с нощна вода, Яне, ели беле море. И та изпило люта змия, гръмките аплодисменти, най-силни са тези на музикантите от оркестър Цветница, които отново заемат достойното си място. Жените сега за кратък отдих сядат на пейката. Сигурно камерата успя да оцени дрехата, в която са облечени тези жени. Момчиле, използвам момента преди да запееш с мъжете, да обърнем внимание на дрехата, с която са облечени жените. Откъде са тези костюми, с които се явяват редовно при нас? Галя, това е типична самоковска сая. Даже тя се среща в Самоковско, но и в Алино. По-специално в Алино. Саята е една от... Не точно първите, ама следващата. Първо е сукното и след това е саята. Микрофоните ни вече са подготвени за песен, за което благодаря на колегата тон режисьор Митко Аргиров, но преди да запеят мъжете от мъжкото трио, едно трио, в което са включени Момчил Челъков, Стайко Адирков и Георги Биков, поглеждам към дрехата, с която е облечена нашата гостенка Радостина Николова, и ти сега ще трябва да ни кажеш откъде е тази красота, с която пристигаш. Вижда се, надявам се, добре и от камерата. Тази носия е била на моята прабаба и на моята баба, която също е пяла. В годините се е запазила и благодарение на тях сега аз съм облечена с нея и продължавам да развивам това, което има в нашия род. Т.е. фолклора. Трябва да знаеш горе-долу. Това е сая. Годината, която прабаба ти... Поглежда за помощ към мама. Там някъде 100, в края въгълчето е седнала година мама. Година горе-долу. Стотина години. И повече. Да, и повече казмирена с съответните елементи на саята. Сърмана, с нагръдник. За братка, нали, има, но аз не съм я сложила. Колана, който е престилката. Всичко, което е традиционно за една сая радомирска. Не случайно обръщам поглед върху дрехата на скъпите ни гости днес. И правя обръщение към вас. Уважаеми
предстоящо гостуващи. Бъдете така добри да се явявате тук в ефира на От българско по-българско с дрехата на родния си край. Това наистина е много ценно за предаването. Толкова добре изглеждат тези трима мъже. Единият хвърли бастуна. И аз се надявам, че няма да хванеш бастуна с излизането от студиото. Стойко Адирков ще бъде вече без бастун. Не ви питам на колко години сте вие по-големите от Момчил, защото знам, че песента ви подмладява, а пък Момчил се опитва да подсказва пред микрофона, я по-добре да запее, с останалите моли се на Бога Севде. На песен си избраха да тръгнат към македонско чак. Обаче следващата ще бъде един много специален поздрав към всички тракийци. Те изглежда от някъде са разбрали, че екипите ни изследват творчеството на Вълчо Иванов, именития певец на село Тракия, Старозагорско, за да не кажа на цяла Тракия. Вълчо Иванов отново оживява с песента си пред нашите камери. Изненадите ще следват. Ще го чуваме и виждаме все по-често от раклата на скат. Сега ще му пеем песента. И то не кой да е, а шопите от Самоковско го пеят. Сън съм сънувал. Yes.
Благодарим ви, скъпи мъже, благодарим ви, скъпи айлински жени, благодарим на теб, момчеле, на теб, радушче. Ние след малко ще си ходим. Няма как. А така ми се иска да продължим и още и още. Казвайте каквото има да кажете, че сега се хващаме на онова хоро, дето сме ръка за ръка, общото хоро. А не, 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 има време за това, има време. Момчиле, казвай. Ами, Галя, искам да поздравя първо моята баба Линка и цялото мое голямо семейство. Брат ми, който съвсем наскоро отпразнува своя рожден ден, навърши 28 години. Жив и здрав. Всички мои земляци и приятели от Алино, всички по поречието на река Палакария и въобще на територията на община Самоков, приятели от съседни села, всички наши почитатели в България и зад граница. И нека се връщат към родните корени, нека обичат българското, нека търсят и съхраняват и да популяризират. Толкова близки приятели имаме там. И в Алино, и в околните села. Такова гостоприемство сме получавали в твоята къща. Поздрави и за майка ти, и за леля ти, един всеотдаен човек. Хора, които милеят за всичко родно, българско, които успяват да създадат домашното огнище, така че да ти е топло, като влезеш в една българска къща. И аз знам, че така ще бъде и занапред. Все ще се събираме, както в тези трогателни срещи, когато в твоя дом идвахме с Кремена Станчева, с Славка Сакутова, с Здравка Трънска, да. Големите имена. Пак ще бъдем заедно. Да. И пак ще има тази песен, която ражда нов живот. И да вмъкна, забравих да поздравя и една наша колежка, приятелка и певица Станка Адиркова, която също съвсем наскоро отпразнува 80-годишния си юбилей. Ами ние за това изпяхме и песента Станчице. Точно така. Макар и тракийска песен. Няма значение да бъде нека поздрав. Нека е насочена към красивото и българско име. Виждам някаква изненада се готви в тези последни минути. Това не мога Пенка. Да не предоставя микрофона на Пенка, която е измислила нещо. Така е, Фалино. Винаги има нещо, което е много красиво. Това е мое сътворение и го подарявам от сърце. Сега ще отворим внимателно. Е, не, красотата е наистина... Този път аплодисментите са за Пенка и ръката, която е сътворила това. Помогни ми, за да го отворим пред камерата, така че да се види цялата хубост. И това е от българско по-българско. Та най-българско. Благодарим ти, Пене. Благодарност. Искам да поздравим моето семейство. Сина Красимир, внучките, снахата Галя и дъщеря ми сега след два дена навършва своя 50 годишнина. Това е истинския юбилей, ако трябва да бъдем точни. Юбилея. Да са живи и здрави всичките. Специални поздрави на Галя, съименичката. Да. На 50 години е една чудесна възраст. Повярвайте и вие, които сте над 50, има за какво да се живее. И има защо да сме заедно, да се веселим и да бъдем на хорото. Благодаря от сърце и радост, която има какво да ни каже преди да ни запее. С интерес ще чуем. Аз искам първо да поздравя зрителите на това прекрасно предаване. Да продължавате да ги радвате повече и повече време. Да поздравя моите приятели, моето семейство, моите родители, моят приятел. Благодаря, че са до мен, че ме подкрепят за всичко, каквото правя. Да бъдат все така до мен и всичко най-хубаво. Просто пожелавам на всички хора най-вече здраве. А знаеш ли след и тези и да имаме думи... още много срещи. Това е много важно. Това е непременно. Още много срещи. Но след тези твои думи, как ще прозвучи Мари Радо, Радомирке, все около името на Славка Сакутова се движим тази вечер и непрекъснато я каня да дойде при нас. И тя, голямата певица и наша скъпа приятелка. Така ще се събираме все от българско по-българско, за да звучат тези песни. С младите гласове, които все повече и повече ще навлизат с богатството на родния фолклор. Днешното
Младо дарование доказа силата на фолклора ни, интерпретиран от младостта на България. Пожелаваме добрия час на Радостина Николова. Не се съмняваме в успеха и я слушаме с песен сега. Няма как. Разделяме се и днес в живия ефир. След това предаване всички българи ще бъдат щастливи. Но най-щастливи ще са шопите. В това сме убедени. Ще бъдем заедно сега и на общото хоро, което ни вика оркестър Цветница. Ще засвири шопското, за да е вярна посоката, а ние ще бъдем ръка за ръка, както винаги. И вие ще бъдете заедно с нас. Хайде, шопско!